Къде са грахчетата? Тук са, в шушулката. Аха, те също си имат къща. Шушулката им е къща. Най-хубавите зеленчуци се нуждаят от най-внимателната грижа. И защо не от малко въображение? Анкъл Статис. Добре гледани зеленчуци. Сега по случай рождения ни ден, специална цена с отстъпка 35 стотинки. Внимание! Ледена свежест! Новите Winter Fresh Polar Ice и Winter Fresh Green Ice. Посетете Агра 2008 от 19 до 23 февруари. Всичко за агробизнеса. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. Подарете нежност с бомбоните I Love Milka и превърнете всеки ден в празник, дори и без повод. Сега и с новата малка кутия. Милка – най-нежното удоволствие. Купи си ме! Какво толкова? Ами депозита, пести, харчи. А ако ти беше внесла на отворен депозит в ОББ, щеше да теглиш, без да изгубиш лихвата. От Обединена българска банка. Хей ти, спрай ти ме да ти кажа нещо. Никой не казва след като отпие. Може да не си иска да е така, но единственото нещо, което идва след една здрава глътка, е яко звучно и примитивно – урива. Спрайт. Нещата такива, каквито са.